дами и господа, аз съм Gamer X91 и с мен е лидер 007. Изкача на 3, 1, 2, 3. Но, аз скочих на време. Не съм до тебе пак. Както винаги. Не бе, къде си? По обратното ти къде си? Уж влязохме заедно, пък не сме заедно. На Покемон Go ли си, бе? Да, на покемоните съм. И аз съм на Покемон. Yes. Добре, как? Го чумпи, бе. Островици Имам близо. дъма панталонки там, имам и каменен меч, който е по-мощен. И аз имам каменен меч. Имам и диамантен. Ама не ми трябва. Трябва да намерим още Къде е брони. другия чест? Дай чест брони. Къде? Аз другия имам 3 ендър перли. Ето го другия чест. И тук имам каска, броня. О, аз имам перли. И аз имам перли. Трябва да отидем на пост. Яйца, ами ари толкова. Ай, не са много хубави моите. Не, мен ме убиха. Аз го купих. А, не, аз го убих, ес. Маля човек. Как за малко да ме И убия? аз убих един. Видя ли? Не, сега ме убиха. Хакери. Тъмън щя да сляза отгоре и таз ме уби. Ивана нещо си. Един идваше до моя остров и го убих и сега другия до мене дойде и ме уби. Ти жив ли си? Да. Къде си? Ме уби. Къде е Ивана, бе? До моя, вече на моя остров. Ма так... ето я, трябва да Беше. скача. Беше на моя остров. Ето тебе. Точно и аз Ивана ме уби. Точно като слязох от дупката. Как се самоуби? Не, ми е лев, ни ела. О, чакай. О, не. Аре. Лес. Лев, ни ела. Аре. 3 до 1. Акай! Скачай! Ес, до теб съм. До теб съм, бе, виж ма. Чакай. Гласувай за Годжум. Добре. Много хора са гласували за Good jump. нормален джим. О, човек. Не е честно, до тебе няма никой освен мене. Си късметлия. Човек, наистина ти си голям късметлия. Може така да се кажеш. Аз имам, да имам брадва. Сега тук другия чест. О, ес каменен меч. Аре, чао, да имам брадва. Няма да се видим повече. До мен си има едно островче. Аз имам и даймонд Аз каска. съм по средата. Ок, идвам при тебе, чакай. Чакай, ма. Кажи ми дали идва някой. Не знам, аз трябва да се оглеждам за моя остров, човек. Не, нямам всички са гласували за нормал джъмп. Стига. Да, човек. Аз пък имам 3 ендърпери. Аз убих един с яйца. Дани 2 и 5. До центъра ли си? Ти от центъра ли си? Не, чакай. Аз ще отида до центъра. Къде съм? Yes. Центъра ли си? Не, бил си го гътна. Аз съм в центъра. Но нека ми правя. Yes, перли, още. И още перли, човек. И вече имам 4 перли. Убихата, нали? Не. А ти къде си? Аз съм на един остров тук. Аз съм в центъра. Аз бях в центъра, ограбих целия Diamond Set. Ах ти, малък хитрец такъв. Ето ти си сложил вода. Да, как Ето да... ма.
Нямам ендър перли. Да, ма аз имам. Да дойде ли при тебе? Ела, ама как да иде за другите? Как нямам дори блокчета. Тук То сме само ние двамата, бе, човек. може ли аз да спечеля това смак? Ти имаш повече точки от мен, аз имам колко? Не, аз умрях, човек. Ти побити. Исках аз да бия, ама... Май никога няма да ми се осъществи мечтата. Колко игри ще играем? 5! Да, или 5. Тази е третата. Охо, че дъки! Скачи! Аз съм голям нуп. До тебе ли съм? Не. Ето се е там. Къде си бе? Аз съм пък близо. Ние сме близо до остров. Аз се обичам такива мапове, хора. Аз не. Аз много мразя. Аз ги обичам, защото ще скочи до някой. Я не видим за какво са гласували хората, за да ме се прецакам. О, да не е нормал джумп. Нормал джумп. Не. Искам good jump. Не, човек, никога няма да ми се осъществи мечтата да бия отново. God Jump са гласували 4, значи God Jump ще спечели. Това значи, че съм голям нуп на Skywars. Има God Jump. Ще отида на другия чест. На мен ми трябва само бутушки. Ако някой дойде, човек, как ги мразя. Сега да... Нека ме посетете. Мен ме убиха хакерите мръсни! Не знаех си, че ще дойдат. Внимай, защото и теб те убиха. Човек, ми казах ти хакер. И сигурно е то не е друг ме уби. Айде лефтве. Тази е четвъртата игра. Къде си? Къде си, бе? Ето та. Айде. Бързо 3 за 1. То, скача. До теб съм. И винаги. Аре, бе, сега не съм до тебе. Сега някакъв друг е до мене. Лесно. Преди малко беше до мен, ама сега някакъв друг е до мене. Ти къде си? Сега съм на 100 км от тебе. Човек. А ти на Кенди ли си, бе? Да. И аз съм на Кенди. Тук само 2 честа има. Тази е четвъртата, ако не знаеш. Сега ще е много яко, ако има много високи джампове. Да, бе, ще има доста високи. Обаче сме малко до малко отдолу. 16 сме, общо. Човек, те с много ги мразя хакерите. Аз затова никога не играя Skywars. Добре. Може ти да не се чуваш на клипа, но какво да направя? Какво? Може да не се чуваш на клипа, но какво да направя? Може да не се чувам ли? Да, Що? не знам. Аре, защо си някой влизат и Ние излизат? вече сме фул, тъй че няма кой да влиза. Излязоха някои. И сега ако влязат пак човек. Стига ли, защо си влизат? И излизат, гледай. Човек, те са много гадни. Гледай. Аре, престанете би. Аре, защо си влизат и излизат? Те нарочно го правят, човек, за да не играем.
Гледай ги, те пак продължават да влизат и излизат.